Здравейте хора, как сте? И днес ще ви покажа колко пари имам в Grow Garden и ще направя пълен тур по моята градина. Да започваме! Първо ми се иска да започнем с това, че имам 1 милиард шекела, може да видите. Другото е, че имам най-доброто на този момент Seed, на име Giant и Seed, който може да се купите от Seed Shop. На име Giant, да. И сега градината да ви покажа. Значи, имаме коконати, какаота, ето, повечето също са или шокт, или диско. Ето тук имаме манго, firework plant, това беше Liberty Lily, Moon Melon имаме, това какво е там, после ще видим. Имаме два огромни sugar apple, мъшруми тук, грейпове, имаме не знам как се произнася, да напишете в коментарите. Beanstalk, даже два beanstalk, ето. Имаме Rogi Delight, после пепъри и отвътре също да минем Amber Lily, ето така, ето. Същото Peach Plant. Пак Amber Lily. Не знам дали се вижда. Да. Какво направих? От тук. Да. Имаме Firework Plant. Ето коконатите. Имаме също имам сидовете долу, на които ви е интересно. Тези са ми по-добрите сидове. Също имаме и Burning Bud от сидовете. Имам 10 Master Sprinklera. Също и Night Stuff. Какво още? Имаме и Parasol Flower Seed, Basic 94, Basic Sprinkler, 10 Goodly и около... Имам също и един Honey и Chocolate Sprinkler. Имам и също, имам ето такива кани за поливане, 1000 и колкото, 300 някъде. На монтажа ще ги покажа. Имам също ето такива. За сега не знам как работят, трябва и да се науча. Да. Подскажете ми, ако можете, в коментарите. Имам също и Night All, ето така. И като цяло това е интересното. Ако искате, сега ще видим Seed Shop-а. Да видим какво ли сканира сток, нали? И нямаме нищо, както обикновено. Dragon Fruit Seed, Burning Bud също. Взех я по време на апдейта. Това, нали, показах. Amber Lily, какао, мъшруми, Sugar Apple и като цяло това е. Благодаря за това, че гледахте видеото. Не забравяйте да поставите лайкове и да се абонирате за канала. До нови срещи и да се каже така, чао-чао!